Добър вечер! Гледате Линия култура по БНТ-2 от студиото в Благоевград. Вижте темите в това издание на предаването. Спектакълът Въпцаров песни за човека спечели 3 фестивални награди. Как творческите идеи на трима известни режисьори се допълват в юбилейното представление на драматичния театър в Благоевград. Приключи 10-то издание на конкурса за млади изпълнители «Звезди в радиото». Кои са новите таланти, открити от медията? Очаквайте пряко включване от концертното студио на Радио Благоевград. Художничката Здравка Лисийска представя в Благоевград самостоятелна изложба от картини и текстилни пана на тема «Фантазии в цвят». Подновиха проучванията на античния град Хераклея Синтика край Петрич. Каква част от културно-историческият обект ще бъде проучена до края на лятото? Драматичният театър Никола Въпцаров в Благоевград спечели 3 награди със спектакъла Въпцаров песни за човека от фестивала Нова българска драма, който се проведе в Шумен. Постановката е създадена по повод 100 годишния юбилей на театъра от режисьорите Тея Сугарева, Стайко Мурджев и Боян Иванов. Може ли да говорим за съвременна различна тенденция в драматургията, която се оценява високо от журито и публиката? В студиото по темата ще разговаряме с директора на Благоевградския театър Маргарита Мачева. Добре дошла в студиото на предаването Линия култура. Всеки път, когато ни гостувате, винаги Благоевградския театър е с някакво сериозно отличие на национална сцена. Да, това е много хубаво. Поздравяваме ви. Благодаря. Последното беше фестивала Нова българска драма в Шумен, който е един от основните фестивали театрални в България, така с най-висока оценка и най-сериозен. И много се радвам, че имаме 3 награди от него, да, с този в кои спектакъл. Три категории е отличен Благоевградския театър с постановката? За сценографията на Юлиана Войкова Найма, за музиката на Христо Намлиев и наградата на публиката, която беше нещо като наградата за спектакъл, понеже журито тази година реши да не връчва за спектакъл. Така че най-голямата обща награда е за тази на публиката и тя отново беше за нашето представление. През последните години, въпреки ограничителните мерки, Благоевградския театър се заяви смело на сцената и представи много интересни класически постановки. Защо решихте точно с Въпцаров песни за човека да участвате сега? Участието в сериозните фестивали не е наше решение. Големите фестивали имат селекционери. Селекционер на тази годишното издание беше професор Ромео Попилиев, който е един изключително утвърден критик театрален, и той гледа спектакъла на неговата премиера, мисля, че беше, и го е селектирал. Тоест, това изобщо не, ние нямаме как да се намесим, да поискаме да участваме. Това са критерии. Има селекционер, той отговаря. Затова той е решил, че определен брой заглавия са по българска драматургия, защото това е към това е насочен фестивал, са най-добрите за годината. В случая беше 2020, но селекцията се прехвърли за 2021 заради пандемията. Той е решил, че това са най-качествените спектакли през годината, правени по български текстове, и наистина е голям успех, че бяхме селектирани и че получихме награди. Така е, трима режисьори участват и изграждат една постановка. По какъв начин се допълват те и какво е различното в това, когато работят трима режисьори и създават един общ културен продукт, ако го наречем така? Това беше много експериментален процес, защото решихме трима режисьори да изградят един общ спектакъл, който да бъде като една палитра от различни гледни точки към личността и творчеството на Въпцаров, и всеки един от тях разглеждаше различен аспект. Тея Сугарева разглеждаше документите по делото за Въпцаров. Там беше документална частта, която тя прави. Боян Иванов, писмата му от детска възраст и към Бойка, които са така не толкова познат материал, когато стане дума за Въпцаров. И Стайко Мурджев направи компилация от стиховете. И тези три елемента се смесват много интересно, много любопитно и наистина създават един много един многопластов драматургичен материал, върху който е изграден спектакъл. И наистина беше много така любопитен процес. Целият театър участваше в него, всички актьори от трупата, включително и доайените на театъра, и се градиха нещо наистина много любопитно. В
Вероятно точно това изграждане на драматургията на три пункта по някакъв начин е високо оценено от журито, а също така и от публиката, защото едно от отличията е точно за това от публиката. Да, оказа се печеливш ход този експеримент, защото при така лабораторната театрална работа, тя много рядко можем да си я позволим вече в условията, в които работим. Нали, винаги се гледа да се балансира между това да се подсигури един минимален комерциален успех, когато се правят представления. В случая ние рискувахме тотално, направихме лабораторен спектакъл, който при започването му никой нямаше представа какво ще се случи накрая, но слава богу се оказа наистина добър ход и така оценен от публиката. Този печеливш и добър ход може ли да се повтори отново? Бихте ли експериментирали един, двама или трима режисьори, които да изградат една обща драматургия? И може ли в този смисъл да се говори за някакъв вид новаторство по отношение на поднасяне на драматургията? Някаква нова тенденция? Ами би могло, да. Със сигурност бихме експериментирали пак в тази или в друга посока. Така и актьорите вече имат повече смелост да се включат в такива по-експериментални неща. И мисля, че да, със сигурност бихме. Даже подготвяме по-скоро за следващата година имаме подобни идеи, но няма да ги издавам още. Рано е. Да. Госпожо Мачева, заяви ли се драматичният театър в Благоевград стабилно на национална сцена? Сега вече след като, независимо, както вече казах, от мерките от ограничената публика, която можеше да влиза в театъра през и все още се спазват подобни мерки във връзка с разпространението на коронавируса. Въпреки това, заяви ли се на национална театрална сцена? Ами, смело казвам, че да. Спектаклите, които правим, се играят не само в Благоевград, не само в областта. Много от тях вече са селектирани за фестивали, имат номинации за награди ИКАР, награди АСКЕР и то така не една и две. Тоест и портрет на Дориан Грей, който е изключително успешен спектакъл. Имаше и чуждестранни фестивали, го селектираха и български, имаше номинации, регулярно се играе в НДК, което не се което е случвало до сега. Да, представленията, които направихме през последната година, също вече имат селекции. Колко е важно да бъдеш сериозен последната премиера. Сега ще бъде на фестивала в Хасково този месец. Панаир на суетата ще бъде на фестивала Младите в театър в Ловеч на есен. Тоест не е едно заглавие, което случайно е постигнало успех, а е поредица от успехи. Така че мога да кажа, че Желая да, категорично. Още много успехи. Нека само да кажем кога зрителите могат да гледат отново Вапцаров Песни за човека. Още утре на сцената на Драматичен театър Никола Вапцаров. В 7 часа играем спектакъл Вапцаров Песни за човек. Благодаря ви и успех ви желая. Приключи 10-то издание на конкурса за млади изпълнители Звезди в радиото, който се организира от БНР, Радио Благоевград и Националната хуманитарна гимназия Свети Свети Кирил и Методи в областния град. Участниците се съравновават в три категории в областта на класическата, народната и популярната музика. Отличени са най-добрите изпълнители. Репортерът ни Десислава Малинова е в концертното студио на Радио Благоевград. Здравей, Деси! Покажи ни членовете на журито, както и някои от младите таланти, които са спечелили своите награди. Здравейте, здравей, Доби. Да, сега ще ви срещна с директора на Радио Благоевград Рина Далева, с композитора Петю Кръстев, както и с един от победителите, това е 11-годишния Боян. Госпожо Далева, предвид ограниченията и ситуацията с COVID-пандемията, имаше ли достатъчно желаещи, имаше ли много участници в конкурса и откъде бяха те? Да, желаещите бяха много. Преди това да кажа, че 10-то издание на конкурса трябваше да се проведе миналата година. Всички съзнаваме причината, поради която беше отложен за тази година. Това обаче не е попречило нито на участници, нито на ръководители да се подготвят в рамките на тази една година. Над 60 деца. За мен са деца. Ученици 5, 6 и 7 клас се явиха на конкурса от различни населени места в Югозападна България. Сандански, Гоце Делчев, Дупница, Якоруда, да не изброявам всички населени места. Все някой ще пропусна сигурно.
при спазване на всички противоепидемични мерки проведохме тази година конкурса. Това означава, че много участници, много желаещи и със сигурност много голяма конкуренция. Какво се случва от тук насетне с победителите? Тяхното развитие как продължава? От тук нататък ги чакат големите сцени, много работа и много труд. Както се казва, ние послахме пред тях червения килим. Как и кога ще преминат през него, ще решат те и ръководителите им. Това, което ние им осигуряваме като старт на участниците, които са класирани с голямата награда, поне за този изпълнител, който е тук малкия, в раздел поп-музика, осигуряваме песен, която е подарък от Радио Благоевград. Сега ще ни разкаже. Благодаря повече за това. Композитор господин Кръстев, какво включва наградата, която е за Боян? Значи някои от изпълнителите всъщност във всяко една от категорията фолклорно пеене, поп-пеене, фолклорни инструменти и класически инструменти, специалните награди са първо свързани с професионален звукозапис в музикално-продуцентски комплекс, а на носителят Боян, който е в раздел поп, всъщност за него специално ще бъде създадена песен с авторска музика, авторски текст и ще бъде записана. А за фолклорен изпълнител ще бъде направен професионален аранжимент, записан с музиканти в музикално-продуцентския комплекс. И аз това мисля, че всъщност с това започва пътя на младите изпълнители. И може би това е нещо, което е различно от другите конкурси. Това, че звезди в радиото наистина обърнат към бъдещото развитие професионално на някои от младите талантливи изпълнители и деца. Разбрахме, че имало много талантливи деца и конкуренцията е била голяма, но ето, че един от печелившите призьорите е именно Боян. Боян е на 11 години, но пее от 4 годишен, така ли е? Да. Как се случи? Кажи ми, как се подготви специално за този конкурс, освен че пееш от 4 годишен, трудно ли е за теб? А и как избра тази песен? Коя всъщност? Дайте шанс. Аз я избрах, защото моят любим певец е Георги Христов. И заради това, защото той винаги пее хубави песни и обича да го прави с любов. И това е. А ти как се подготвяш не само за този конкурс, а въобще в пеенето и за всякакви такива изяви? Как се подготвяш? Трудно ли е? Отнема ли ти много време? Не. Трябва нещата да ги правиш бавно, но славно. И да бъдеш последователен. Разбрах, че от 4 годишен пееш, така ли? Да. Аз пея от 4 годишен, но тогава са ме записали. Аз първо съм започнал да пея. И после съм започнал да говоря. Първо си пропял, след това си проговорил. Добре, за финал може ли да ни изпееш, да кажем, малка част от куплета? Това е песента, с която спечели? Да. Добре, давай. Дайте шанс, едничък шанс, за мирен свят, с безкрижни детски дни. Дайте шанс, едничък шанс, свят без сълзи в детските очи. Благодаря ти, Бояне. Пожелавам ти една прекрасна, успешна кариера от тук насетне, както разбрахте и както самата песен се пее, един страхотен рефрен. Дава се шанс на децата и пред тях ги чака наистина страхотно бъдеще. Благодаря ти, Деси. Благодаря за това включване и много успехи на Боян. Със сигурност ще ги има. Продължаваме с другите теми в предаването. Художничката Здравка Лисийска представя първата си самостоятелна изложба в Благоевград след 15-годишно прекъсване. Нейни авторски картини и текстилни пана на тема «Фантазии в цвят» са подредени в залите на Регионалния исторически музей в областния град. Здравка Лисийска определя себе си като работохолик, защото не пропуска нито един ден от забързаното си ежедневие да рисува. През годините е показвала свои картини в самостоятелни изложби в Италия, Русия, както и в някои градове у нас. Сега, макар и в трудната пандемична обстановка, представя част от многобройните си авторски творби на тема «Фантазии в цвят». Много съм щастлива, че Регионален исторически музей ми предостави това великолепно архитектурно пространство. А и не само архитектурно, като дух, като енергия,
като колектив са много задружни хората, работят много с цел да популяризират не само историческите дадености и природни ценности, а и съвременното изкуство. Както в картините, така и в текстилните си платна Здравка Лисийска пресъздава неудържимия си стремеж към една неповторима цветна хармония. Обикновено моето желание е да работя с повече цветове, тъй като това е едно предизвикателство, как да ги хармонизираш, кой цвят до кой да сложиш, за да може цветовете да изразят това, което мислиш, това, което чувстваш. Те са, може би, повече средство за изразяване на емоция, на идеи. Цветовете при нея са от силно контрастна хармония, която тя много добре подрежда като цветност, до много лиричните, особено в цветята, хармонии, които изразяват нейните вътрешни чувства. Това е една игра с цветовете и с формите, която тя много добре умее. Просто бълва енергия от всяка картина. Нейните творби са разпознаваеми дори в разнообразието си от теми – портрети, пейзажи и цветя. Рисувам и реалистично, и на границата между реалното и абстрактното, и абстрактни, чисто абстрактни работи. И ми е интересно, нали, в трите области намирам какво да кажа от себе си. Тя през последните няколко години е обзета от някаква невероятна творческа треска. Здравка е художник, който си е изградил стил. Това веднага се вижда, не може да я сбърка, да я сбъркаме с никой друг художник. Дори в някои портрети тя си вкарва нейния типичен стил, който си има и такива декоративни елементи, които са типично нейни, които не могат да се сбъркат. Извоювала се своето място в българското изобразително изкуство, не само Благоевград, в национален мащаб и извън границата. Картини, текстилни пана на Здравка Лисийска са част от фондовете на художествени галерии и частни колекции, както у нас, така и в много европейски страни. От света на изобразителното изкуство поглед към археологията. Започнаха археологическите проучвания на античния град Хераклея Синтихакър и Петрич. Отпуснати са 400 000 лева, за да продължи разкриването на ценния културно-исторически обект. Вече седмица археолозите работят там за новите ценни находки, разкрити в Хераклея Синтика. И как ще продължи изследването им, ще научим от доцент Людмил Вагалински. Здравейте, доцент Вагалински. Вече седмица работите на археологическия обект. Кои са най-ценните и интересни находки, които сте открили до момента с вашата група? Ами най-ценното е, може би, че за първ път правим разкопки на акропола на града, т.е. във височина на хълма, което до сега не сме правили като разкопки, и това дава шанс да съберем повече информация за обекта. Иначе работим и на форумата в неговата западна част. Имаме печати два. Интересни. Единият на производител, вероятна история на производител, и то наследник на римски ветерани. Много интересна керамична украса имаме. Пластична, релефна, на съдове, теракоти. Монетите, разбира се, са доста. Разчитаме повече на тях за хронологията, но ние сме едва в началото. Една седмица е минала само. Да, така е. Какви са плановете ви за този сезон? Докъде ще успеете да стигнете с разкритията? Или е твърде рано да говорим на този етап? Не. Трябва да имаме план. На Акрополис ще се опитаме да проучиме колкото е възможно повече, не само толкова като площ, колкото на различни места в рамките на Акропола, за да, надявам се, да добием една адекватна, добре аргументирана информация за хронологията, за историята на Акропола. Съжаление, че маниарите доста са се намесили и се ни така затрудняват ни, но няма как да са винаги преди нас. Това е едно голямо зло за българската археология. Трябва да завършим проучването на западната част на форума. Имаме също и в подцентралната му част да изясним един много интересен коридор, който върви под ареята, което е много странно. Надявам се и това да успеем да разберем. Така че предстоят ни интересни дни. Хераклея винаги ни изненадва с
хубави находки, с нова информация. Това е един град на много богато историческо минало. С отпуснатите средства ще може ли да направите по-продължително и по-обстойно проучване на Хераклея Синтика? Ами и за първото имаме възможност с тази сума да работиме 4 месеца без прекъсване. До сега сме стигали до 3 месеца, но 4 и не. И това е голям шанс за обекта, а и за туризма в Югозападна България, защото има много посещения. Сега преобладават българите. Преди имаше и доста повече чужденци. Заради COVID вероятно намаля техния брой, но на българите се увеличи. И се радвам, че и децата идват с автобуси, с големи групи водени от учителите, различна възраст. Пътя е много хубав вече до обекта, не е така разбит както беше, асфалтиран, гладък. И тази посещаемост много ме радва. Така че за тези 4 месеца, ще влезем в септември, доста неща ще открием, убеден съм. Къде ще бъдат изложени ценните находки? Ми, ние всичко оставаме в музея в Петрич. Нищо не съм отнесъл в София. Общината създаде и нов музей, нова сграда. Нейната постоянна експозиция би трябвало да отвори врати през есента на тази година. Така че там ще бъдат изложени избраните находки, избраните предмети. Статуите, които на последните години намираме, също ще намерят там послан, вече трайно. По-сигурно е за тях и бих казал по-полезно. Но има какво да се види на самият обект много. Двама реставратори също съм довел. Един е за находките, втория за градежите. Като този за находките е постоянно край нас, работи с нас. И ще отметаме доста работа по отношение на консервацията и на находки и на самия обект. Благодаря ви за участието в предаването, доцент Вагалински. Успех ви желая. Със сигурност още много интересни и ценни открития ни очакват от Хераклея Синтика. През следващите минути ще ви пренесем в село Добърско, където се намира средновековната църква Свети Теодор Тирон и Теодор Стратилат, паметник на културата с национално значение. Смята се, че е построена през 16 или началото на 17 век. Има предположение, че строителството е извършено и много по-рано. За легендите, свързани с средновековната светиня, разказваме в следващия репортаж. Къщите накацали по склона на планината сякаш пренасят в друг свят. Там, където легендите се приплитат с историята в магичен разказ, предаван през поколенията, та до днес. Смята се, че първите заселници тук са ослепените Самуилови войни, които с лековитата вода, извираща по църквата Свети Свети Теодор Тирон и Теодор Стратилат, облегчават болките си. Храмът, разположен върху 160 квадратни метра, с архитектурата на трикорабна базилика, е скътал във вековете десетки ценни стенописи, образци на българското изкуство. Най-добрите материали се влагат и най-голямото майсторство, така че да просъществува въпреки промените, които и природните условия нанасят, но и повратностите на времето. Както виждаме, това тук е налице. Тоест, може да говорим за една дълбоко вкоренена православна духовност в местното население. И не само тук трябва да търсим това послание. Това послание трябва да го можем да го намерим в почти всички населени места, където нашият народ е съграждал своите православни храмове, дори и те да не са оцелели до днешно време. 460 изображения представят библейски сцени, добре съхранени заради слабата осветеност в храма и защото целогодишно температурите са почти едни и същи. Коя обаче е ръката сътворила ценните стенописи, устояли на изпитанието на времето? Има един въпрос, който може би така ще бъде изследван по-подробно в следващите така години времена. Това е връзката на един от първите български будители и стожери на духовността и разпространители на духовността, на просветеността и образованието по българските земи. Това е свети Пимен Зографски, който именно в най-така тежките периоди на робството започва да връща, да буди своите сънародници към
идвайки той самия от Света гора, от Зографския манастир, към корените на вярата и на православната ни духовност, строи множество храмове и сам той изографисва, но и обучава много ученици в изписването на икони и храмове. Зографското изкуство, зографското майсторство винаги е свързано с много добро познание на богословието. Така че една такава личност като свети Пимен Зографски, която почти е сигурно, че е свързана и с строителството и изографисването на този храм, е един от много добрите наши образци за будителство, за просветителство, учителство и всичко това, което винаги нашият народ има нужда като личности, които да излизат и да посочват пътя, истината и светлината. Храмът е образец за канонично изграждане и съдържание на стенописите и иконите. И този дар, завещан от поколенията, разгръща реликвената си мощ, за да докаже силата на вярата. Когато гледаме сътвореното от нашите предци тук, разбираме, че те са били изключително добре запознати със своята православна вяра. Имали са ясното съзнание какво трябва да построят и какво трябва да носи като съдържание този храм. Тоест, православната вяра е била същност и съдържание на цялостния техен живот. Иначе не би бил възможен този храм и не би оцелял до днес. И всичко това ни говори, че въпреки господството на друга вяра и въпреки това, че нашата държава не съществува като самостойностна в това време и църквата ни, народът ни е бил силно свързан с православната християнска вяра и е живел като жива част на църквата, като тяло Христово. Това е посланието, което ни носят нашите светини, по-добре или по-недобре запазени в историческия период на своето съществуване. Строена е малка и ниска, за да не пострада от нашествениците, а каменната ограда сякаш е прегърнала къща от средновековието, за да го предпази и съхрани във вечността. Така се разделяме от студиото в Благоевград. Утре вечер предаването ще се излъчи от студиото на телевизионния център в Русе. Приятна вечер с програмата на БНТ 2.